се опитаме да снимаме разпечатването на една улична лампа. Така, тя има и дистанционно. Така. Тя започна да се зарежда дори. Да, това отзад е соларния панел. После ще видим колко вата е. Изглед отстрани. Това е 2000 вата, 6500 келвина. Марката е някакво си Лило. Каквото и да значи. Така. Има крепежни елементи с него. И дистанционно управление, което вероятно няма батерии. Да, мисля, че някъде мернах и батерии в комплекта, но не съм сигурен. Така сега имитираме, че е ново. Така, тя вече свети. Така. Изключено, включено. О, радар сензор имаме. Да, тя е с датчик. Така, сега е в някакъв режим, който някакво мръднахме за сечене. Така. Трябва обаче да сложим някакви батерии. Четири плюс 4, 6 часа, 8 часа. Така. Закриваме елемента. Така, това са някакъв дифузен режим. Засича движение. Така. Така още по-ярко, така още по-слабичко. Да. А това е плюс, минус. Така се го настройваш и гасиш. Да. С минус намаляш интензитета, с плюс го увеличаваш. Така, това е запомненето. Сега тук имаме някакъв контраст и яркост, което не ми е много ясно. За какво се тук имаме 4 плюс 4, 4 плюс 6, 4 плюс 8, 8 часа, 6 часа, сега сме на 8 часа. Добре. Така ги гасим, така я палим. Добре.